Опази ни от този свят, Господи. Не допускай, Татко мой, да се върнем към стария живот. Господи, благодаря Ти за всичко. Отдавам цяла слава на Тебе, защото Ти заслужаваш. Няма равен и подобен Бог на Тебе, Исусе. Вярваме, че Ти си Бог на боговете. Ти си царят на царете. Славославяме Те, Господи, в този ден. Нека, Господи, да има цветя за Тебе, Боже. Нека, Господи, тези цветя да цъкнат сега, Татко мой. И да не, Господи, да винаги да има вода за тези цветя. Сви се от небето. Алелуя! Величайме Те, Господи! Сосиман Ешукар, Тусари Исусе, Ти любов чувствина упромахте ме. Сосиман Ешукар, Тусари Исусе, Ти любов чувствина упромахте ме. Надайте богато Calma, candola na mute, preto sa calma. Na vai ter mugatu, tu sabe calma, candola na mute, preto sa calma. Na magame, o burano, životo. Cantare con gli amati, in airi d'amar, poter cantare con gli amati. Исусе, айде някой да даде слава на Исус Христос. Братя, ако искате, захвалите името на Бога. Янко, заповядайте. Добре, братя. Знаеме, че последни времена живееме. Ако иска някой да се молим за него като светител, сега е времето да ние се молиме, защото ние се тръгваме. Но Исус не тръгва с никого, освен ако се твори сърцето. Ако се твори сърцето сега, търси Исус сега, днес. Айде, който иска молитва, нека да дойде тук. Освежи нема, нема. Освежи нема, нема. Ти живина. Имаш тук много по-здрави от нека малина. Доброва. Дигаме нашата сестра, Господи, пред Тебе, Татко. И те молиме за нея, всяка може да направи чудеса и знамения в живота. Моля те, Царю на силите, ти в живота и там. Айде, който иска божеството, всяка немощ да напусне тялата пастори, може изповядваме в Тебе и безпредовете. Нека Твоето помазание да дойде. Боже, освободи
Освободи дух и тяло. Молиме те, Боже. Всяка болест и съвест, защото Ти си Бог. В името на Исус. Само Ти може да направиш чудеса знамения в живота на моите брати. Ти благослови ме. Покажи там. Амаро животи. Затова се моля, помазвай така. Нека живот, Боже мой. Боже мой. На сейда, Лорда Гейда. Амаро животи. Боже мой. Благослови ме. Аз Господи, татко мой, за да се моля всяка. Моля те, Боже, сърцето и я промени в името на Исус. Амаро Нека този болен Исус и никога да не се кола. В името на Исус я помазваме. Нека помазание може да бъде винаги за съвършено благословение и помазание. Затова Ти благодаря, Боже мой. Работи в живота, Боже. Работи, Царю на силите. Защото Ти си Бог, зато и няма подобни. Благословен да си, Царю мой. В името на Исус. Амин. Амин. Sartu te nanay, sartu te nanay, Не стига, Адриана. sartu te nanay, И те моля за нея, татко. sartu te nanay. Тази болест, която е вътре в нея, татко. Животи пробе, И да не дава по човека. Точно сега Боже те моля да работиш в живота и татко мой. Господи, не се съобразявам с никой, Боже, но се съобразявам с Теб, Исус Христос, татко мой. Затова те моля, Боже, нека помазанието и силата на Святото да дойдат върху нея. Точно сега, Боже, проквиням тази болест в дума, татко. Да ми цъкне и да не дава пол до века, Царю мой. И аз знам и вярвам, че Ти работиш в живота и татко. Господи, възстанови дух, душа и тяло вътре в нея, татко мой. И нека Твоето помазание да дойде точно сега. Точно сега да дойде върху нея, Боже. Със съвършено благословение и помазание, татко. Направи чудеса и знамения в живота и точно сега. Работи, татко мой. Работи, Боже мой. Знам, че Ти никога не спираш, татко. Защото Ти си същия вчера, днес и до века, Боже мой. Затова те моля, Боже, тази болест да напусне, този нечисто да бъде освободена, татко мой. Да не Исус да дойде върху нея, татко. Изпращам словото Ти, татко мой. Нека Боже да дойде изцеление. Точно сега в името на Исус Христос, татко. Помазваме я за съвършено благословение и помазание. В името на Исус Христос. Халелуя. Амин, Царю мой. Sartu te nanay, sartu te nanay, Яшко, Бог да те благослови, брат. Sartu te nanay, може бути Господи, издигаме роса пред Тебе, Святи Боже. Татко, може Ти казваш, Боже, оставете децата да дойдат при мене, защото е на такива Божието царство. Издигаме пред Теб, Исус Христос, и Те моля за нея, Святи Боже, да развържиш ремъкът на езика и, Боже мой, и нека първата дума, която ще изрече, да каже, че Исус Христос е Господ, Татко. Умолявам Те в името на Исус, Боже, направи чудеса и знамения в живота на малката Роска, Боже, Святи. Боже, моля Те да зарадваш майката и бащата, Татко. Зарадвай, Господи, Татко мой, нейното семейство, Татко. Знам, Господи, че Ти изцеляваш само с две думи. Бъди съвършено изцелен или съвършено изцелена, Татко. Затова Те моля, Боже мой, Ти казваш да полагаме ръце на болни, Татко, и те ще бъдат изцелени. Затова, Господи, я помазваме, Боже, в името на Исус Христос, Боже. Нека, Господи, това помазание, Боже мой, в името на Исус. Боже, моля Те, Татко, в името на Исус, я помажи. Нека това помазание да дойде директно, Господи, от небето, Боже. И нека тези сълзи, Боже, на майката, Боже, да ги обърнеш в благословение, Татко мой. В името на Исус. Халелуя.
Ако има някой, нека да мине да се помолиме. Защото Бог казва в Словото си да се молим един за друг, за да може да оцелееме. Ако има някой, който да дойде, не се притеснявайте. Днес е благоприятно време, защото никой не знае денят и часът, когато Бог ще дойде да грабне невястата си. Никой не знае утрешния ден какво ще ти сервира. Не се знае дали ще осъмна утрешния ден. Затова днес е благоприятно време. Елате на час, вие обтрудени и обременени. Ще се помолиме за вас, за да може да се вземете благословението тази вечер. Името на Исус. Благодарим ти, Татко. Господи, издигаме нашата сестра Найна пред Тебе. В името на Исус, Царю мой, Те моля за Господи, Тато мой, за нея, Тато. Господи, аз вярвам, че тази болест не е в нея, Тато. Ти, Господи, си я изцелил съвършено в раните на Исус. И знам и вярвам, Господи, че Твоето помазание върху нея точно сега. И нека Твоето помазание, Твоята сила да слиза върху моята сестричка, Боже. Знам, Боже мой, че Ти възстановяваш кост от костите й, Боже. И нека всеки орган да работи нормално в нея. Ако има клетки вътре, Боже мой, мъртви, моля Те да ги съживиш в името на Исус. Затова помазваме, Господи, за съвършено изцеление в раните на Исус Христос. Алелуя. Амин, Татко. Отговори тут стърпеливо те обе. Защото ме мисля, ти моли. Святи праведни Господи, нека святът Ти кръв, Боже, тази вечер, Боже. Знаме и вярвам, Господи, че Духът Ти е върху нея, Боже. Затова ние вярваме и уповаваме на Тебе, Господи. Духът Исус, не бъде върху нея. Помазай, името Исус, присъедини. Сега, името Исус, присъедини, Господи. Помазай, чрез Духът на Исус. Вярвам и сам. Святата кръв на Исус е върху нея. Плачът не действа, нема. Милост къде те чалеже. Сума буртута. Плака е рад не действа, Татко. Милост изцеляване. Името на Исус. Освобождение. Изцеление. Помазание. Чрез Духът на Исус. Вярвам и сам. Тази е Нимия, Господин. Ние не го приемаме. Но ние приемаме тази вечер. Кръвта на Исус върху нея. Изцелявай, Господи. Помазвай точно. Амин, Господи. Господи, Айде. себе си, Татко. Нека каквото плащат ръцете да прозряват. Боже, благодаря Ти наистина, Татко. Благодаря Ти за тази благословена вечер, Боже мой. Алелуя. Господи, издигаме Емилия при Тебе, Боже. Çabalın, elan o mamuşatı molide festumengi. Dikava ke but mamuşamış da inna pesop molitva. Elan malajan, kape kaşan şiko, fraşki şiko, bayaçkis. Elan paşobel, akabe sobel, maştalamende sobel. Elan malajan be çabalın. Beni dedi ki napumen janava ki bu mamuşatı za molitva. Elan o mamuşatı bu maşinen tumet. Malajan. Къде кажа, ще повращи, ще побаяшки, където маре пареси, обел и черила безплатно, едно паша обел. Така и нашият Господ изцелява без плата. Той дава живот, не само изцелява, Той дава вечен живот. И който вярва в Него, да има вечен живот. В Йоанна 3:16 казва, че Бог толкова възлюби света, че даде живота си Исус Христос заради вас, заради вашите болести. Елате, не се срамувайте. Елате, защото
защото само моят Господ може да ми цели. И лекарите си имат крайна точка, казват, до тук бехме, но при Исус Христос всичко е възможно. При моят Господ Исус Христос, Той може да изцелява, да възкръсява. Елате, не се срамувайте. Господи, издигаме Емилия пред Тебе, Святи Боже, и Те моля за нея, Татко. Татко, Боже, да завържи ремъкът на езика и Господи. И Те моля, Боже, да помогнеш езикът и силата на Исус. Боже, аз знам, Господи, Татко мой, че само Ти може да върши чудеса и знамения в живота на човека. Затова Те моля, Господи, зарадвай майката, зарадвай бащата, Татко. Нека това семейство Боже мой, велик си Ти, наистина Ти си велик, Царю мой. И Те моля, Боже, нека Твоята пробудена десница да бъде върху нея, Татко. Нека Ти да направиш чудесата си, знаменията върху нея, Боже. Вярвам в Твоите чудеса, Татко, че никога няма да спреш, никога няма да спреш да извършваш чудесата си, знаменията, Татко. И подари, винаги ще ги направиш, Боже. Затова Ти благодаря за Емилия, Боже мой. Наистина Ти го позици, Ти, Боже мой, нека този език, Боже мой, да започва да говори, Боже. Моля Те да изслушаш, Господи, сълзите на нейната майка, Боже мой, и нека всяка сълза, Боже, която тръгна пред Тебе, Татко, Ти да обърнеш в благословение, Святи Боже. Затова, Господи, я помазваме, Боже, в името на Отца, Сина и Светия Божия Дух, Татко. Господи, помазвам и нейната майка, Боже, да бъде благословено това семейство, Боже мой. Издигам ги пред Тебе, Святи Боже. Изяви ни, че никога няма да ги оставиш и никога няма да ги забравиш, Татко мой. Ако майка и баща изоставят децата си, Боже, знам, че Ти никога няма да ги изоставиш, Боже. Защото ние, робите си, нямаме държава, Татко. Нашата държава е горе в небето, Боже, при Тебе. Затова Те моля, Боже, работи чрез моите братя и сестри. става чудеса. Исусе, прослави се Ти. Радост носиш Ти нашите сърца. Щастливи сме съвсем сега. Велик си Ти, Исусе. Възхищавам се на Тебе. Чудо Ти върши с мене и подари живот за мене. Ти, Исусе, възхищавам. Господи, благодаря Ти наистина, Боже. Ето един брат, който ще се покайва. Чудо си свърши. Ще те водя покаятел на молитва. Амин, алелуя! Че наистина Бог да възвърне любовта ти и да тръгваш по Божия път. Господи, заставам пред Тебе. Господи, представам пред Тебе И Те моля да ми простиш и Те моля да ми простиш, Господи, греховете знайни и незнайни, греховете и знайни и незнайни, защото се грешавам защото се грешавам с поглед, с помисъл, с поглед, с помисъл, с дела и с говорене. с дела и с помисъл. Затова се покайвам и се разкайвам. Това се покаявам и се разкаявам. И Те моля да ми простиш. Те моля, Господи, така да ми простиш. Отричам се Отричам от се всяко проклятие, всяко предсказание, от беззакония, за беззаконие, от чародейство, чудество, от магиарство магиарство и наследствени болести. и съвстрествени болести. И Те приемам И Те приемам за мой личен спасител, мой личен спасител личен спасител на моя живот. Твоя живот. Амин. Амин, Господи, така. Господи, хайде нека да се молиме на брата. Намали моя малко.
третото. Господи, издигам нашия брат Илян пред Тебе, Святи Боже, и Те моля за него, Святи Боже. В името на Исус, Татко, да възвърнеш любовта на живота му, Татко мой. Господи, както Ти си казал, Боже, придай вяра на моя брат, Господи, Татко мой, за да може да Те следва, Татко, с дух и истина. Защото само Ти си Бог, Боже мой, и няма подобен на Тебе, Царю. Моля Те, нека това семейство да бъде сплотено в Теб, Исус, Татко мой. Моля Те за тях, Татко, най-доброто за тях, Боже. Нека винаги всякога, Боже, Твоята милост да цари в сърцето му, Боже. И винаги, Господи, да бъде в църква Исус Христос. И когато Той да помазание да не се отдалечава от Него, Татко, а винаги да превърнеш в Него. В името на Исус Христос Ти благодаря за Него, Татко. Отдавам цялата слава на Теб, Исус. Алелуя, Боже мой. Амин, Татко. Амин, Боже мой. Хайде, нека да пеем, нека да хвалим името на Бога. Ще стигаме малкия Васко пред Тебе, Святи Боже. И Те моля за него, Татко мой. Нека Ти да изцели съвършено, Господи, Татко, според Тебе, Татко мой. Аз знам, Боже, че, Господи, Ти казваш, че плодът на отровата е дар от Господа, Татко мой. Името на Исус, Татко, Те моля, Боже. Боже, моля да покажи милост към него, Боже. И нека Твоята огромна любов, Боже, да зарадва майката, Господи, и бащата, Татко. Боже Бог, изпращам Словото Ти за съвършено и царение върху него, Боже мой. Господи, издигаме неговата майка пред Тебе, Боже. И Те моля за нея, Святи Боже. Нека, Господи, винаги да цари утехата и мирът Ти в сърцето и, Боже. Благослови това семейство, Татко. И нека винаги всякога да Ти служат с дух и истина, Боже. Аз знам и вярвам, Татко мой, че Ти никога няма да ги доставиш и никога няма да ги забравиш, Боже. Защото те са Твои синове и дъщери. Затова, Господи, ги помазваме в името на Отца, Сина и Светия Божи Дух, Татко мой, комуто давам чест и слава, Боже, от сега до века. Алелуя. Амин, Боже мой. Амин. Благославям съпругата, Господи, Татко мой, и нека винаги, каквото хващат ръцете му, да просвява, Боже мой. Благодаря Ти за този мъж на вяра, Татко. Нека, Господи, Ти даваш вяра и нека с ревност, Господи, да Те търпят. В името на Исус Христос Ти благодаря, Боже. Отдавам слава на Теб, Исус. Поработи в живота му, работи, Татко. Знам, че само Ти може да работиш, Татко. Ние сме Ти молители, Господи. В името на Исус Ти благодаря. Алелуя, Боже. Амин, Татко. Амин. Вечно животност тежи Дева, ай, Дева, ай, Дева. Благодаря Ти, Боже, за нашата сестра Вена, Татко. Господи, аз вярвам, Татко мой, че Ти ще работиш точно сега в живота и, Святи Боже. И Те моля, Господи, Татко, всяка болест, Господи, която е вътре в нея, е съдна и да напусне това тяло, Боже. Работи, Боже, в името на Исус. Аз знам, Татко мой, че Ти работиш и готовиш, Господи, сърцето и, Святи Боже. Това Те моля, Господи, Татко мой. Ето полагаме не моята ръка, Боже. Нека Твоята ръка да бъде върху нея точно сега. За съвършено благословение, помазание и изцеление да бъде, Татко. И винаги вярвам, Боже, че Ти, Господи, си винаги с нея. За Твоя помазан, Боже. В името на Отца, Сина и Светия Божи Дух, комуто давам чест и слава, Татко, от сега и до века. Алелуя. Амин, Татко. Амин, Боже мой. Господи, издигаме нашата сестра Роса пред Тебе, Боже мой. И това, което, Господи, тя казва, тя вече го няма в името на Исус.
Тази дискова херня в името на Исус Христос я проклиняме точно сега. Повече от двама сме и трима сме в съгласие, Боже, и знам, че ще ни бъде, Татко мой. Затова те моля, Господи, да прави чудеса и знамения в живота и, Татко. Молиме те, Боже, покажи милост, Господи, както си показал милост към Вартоломей, Боже, и отвори очите му, Боже. Затова те моля, Татко, отвори очите на всеки един брат и сестра, които са тук на това място, Боже, и те моля ти да ни употребиш, Господи. Ако ни употребиш, Татко, ще бъдем употребени. Ако ни помажеш, Татко мой, ще бъдем помазани. Ако ни благословиш, ще бъдем благословени. Затова те моля, Боже, за съвършеното изцеление на моята сестра Роса Тяти. Нека точно сега, Боже, да се прославиш в живота и, Татко. И когато отива на доктор, Боже мой, да казват, че няма нищо. В името на Исус я помазваме за съвършено изцеление. Нека това помазание винаги да бъде върху нея, Боже. И нека, Господи, Татко мой, никога да не се отдалечаваш от тях, Боже мой. Да, Господи Исусе. Твоето присъствие е свято, Боже. Боже, извърши тези сълзи, Татко. И се ридяваме, Татко. Защото само Ти може да ги извършиш, Татко мой. Никой друг освен Тебе, Боже. Ние само ще се молим, Боже, а Ти си този, който може да работиш. В името на Исус. Алелуя. Свято са, Господи. Свято съм била. Алелуя, святи Боже. Благодари нам от тук е Употреби моя брат, Господи, Татко мой. В името на Исус. Господи, моля те, Боже мой, да покажеш милост, Господи, на моята сестричка, Боже. Господи, ние сме този нечист, Господи. Тази депресия да си тръгне от нейния живот, Господи. Да освободиш, Господи. Предизвикаме духът Ти, Господи, да седне, Господи, и да воюва за народа Ти, Господи. Да воюва, Боже. Милост, Господи, към народа Ти, Господи. Защото Ти каза, Господи, свърши се на кръста с болестите, с препресите, Господи. Милост, Господи. Милост, Господи, към народа Ти, Боже. Ние спомняме този нечист дух, да си тръгне от нея един път завинаги от нейния живот и да дойде духът на Господа в нейния живот. Милост, Господи, да покажеш. Милост, Боже. Милост, Господи. Милост, Господи. Милост, Боже. Запълна възможността, Господи. Амин, Господи. Името на Исус, Татко. Благославяй, Господи, народа си, Татко. Ние помаши нема. Помаши нема. Алелуя. Помаши нема. Господи, издигаме нашата сестра Бандяна, Татко, в името на Исус, Татко. В името на Исус Христос те моля, нека този нечист дух да напусне точно сега в името на Исус. Точно сега в името на Исус. В името на Исус Христос спомня поглъщателя. Разрушава делата на Сатана точно сега. Да напусне, че няма власт. Ти нямаш власт над нея. Напусни от живота ѝ. Ти нямаш власт. Напускай. Напускай. Този дух, нечист дух, който я мъчи и я тормози. Помаши нема. В името на Исус. В името на Исус. Да изчезне. Да излиза този нечист дух от нея. И никога да не се върне в нея. Този нечист дух на епилепсия да напуска. Напускай уморки. Напускай мислите ѝ. Точно сега заповядам ти да напускаш. Да напускаш. Напусти в името на Исус. В името на Исус. Напускай. Напускай. Помазвай, Боже мой. Помазвай тази вечер, Татко.
цела роба кома сей. Изцелявай тази вечер и помазвай, Татко. Исус, Боже, аз знам, Боже мой, че този нечистото е напускано в името на Исус. И я помазвам за съвършено изцеление в дух, душа и тяло. Боже, да се молиме винаги всяко Господи, издигаме нашата сестра Божура, Боже. Ето заставайки не пред нас, Татко, а пред Твоя свят престол, Господи, святи Боже. Заставате пред Тебе, Боже, и тя вярва, Господи, че нейното семейство ще бъде благословено, Боже. Аз те моля, Господи, за нея, Татко. Издигам мъжът ти пред Тебе, Боже мой, и те моля да докосне сърцето му, Боже мой, и да го промениш, святи Боже. Затова те моля, Боже, нека това семейство да бъде благословено от Тебе, Боже мой. И нека, Господи, Ти да го благословиш, да го помажеш и да го осветиш. Моля те, Татко, нека те да живеят в хармония, святи Татко. И нека това помазание да дойде в нея, Боже. Точно сега да слиза върху нея, Боже мой. Да почиства Твоята огромна милост, Боже. Защото, Господи, Ти си тук на това място. Защото Ти казваш, къде са двама-трима събрани в Твоето име. И аз съм помежду вас. Затова те моля, Боже, нека тези сълзи, Боже, обърни в радост и щастие, святи Боже. Мило да показваш, Боже мой. Името на Исус Христос те моля, Боже. Името на Исус. Кръвта на Исус. Алелуя, алелуя. О, Боже, благословено името Ти, Татко мой. Боже, моля те, милост, Татко, покажи. В името на Исус Христос, Боже. Преводи живота им, Господи, святи Татко. Боже, помазваме я, доктор. В името на Отца, Сина и Святия Божи дух. Алелуя, Боже мой. Амин, Татко. Амин. Бог да те благослови. Не прослави нам това Тебе, Дева Исусе. Прави срам Ти чудеса. Хвали навъту, а Те синя. Слави навъту, издигаме царство пред Тебе, Татко. Боже, очакваме само радост от Тебе, Боже. Господи, моля Те да благословиш отровата и, Господи. Благослови и помажи отровата и, святи Боже. Аз те моля, Господи, Ти да опазиш до денят на раждането, Татко. Нека, Господи, когато идва времето да ражда, Боже, да откриеш най-добрия екип за нея, святи Боже. И те моля, Господи, тя да има леко раждане. В името на Исус издигаме Сашка пред Тебе, Боже. И вярвам, Татко мой, че заедно ще празнуваме този празник. Винаги ще издигаме Твоето велико име, Боже. Защото само Ти си Бог, Боже. И няма подобен на Тебе, Царю. Затова те моля за нея, Татко. Да зарадваш моята сестричка, Татко. Зарадва моя брат Живко, Татко. И нека, Господи, когато те идва денят на раждане, Боже, заедно да го отпразнуваме. В името на Исус Христос, нашия брат Живко да ни покани. Халелуя, святи Боже. Боже, помазваме я, Татко. Помазваме я, да милна в Господи, Тия Дух. Помазваме, Господи, отровата и, Татко мой. Нека това помазание винаги да бъде върху нея. В името на Исус. Алелуя. Амин, Боже. Амин, Татко. Ако има някой за молитва да дойде тук отпред, да не се срамува. Боже мой, как Ти Издигаме малкия Стефан пред Тебе, Боже мой, и те моля за него, Татко. Нека, Господи, святи Боже, да направи чудеса и знамения в живота му, Татко. Боже, съвършено изцеление да дойде, Господи, пред Тебе. Отвори небесата, Боже, и нека ангели да слизат и да се качат, Татко. Винаги вярвам, Боже, че
Ти ще зарадваш майката, татко мой. И никога, Господи, няма да престанеш, Боже, да вършиш заедно с нея. Затова те моля, Боже, възстанови Господ костите му, татко. Възстанови ръката му, Боже. Възстанови главичката му, святи Боже. И аз вярвам, татко, че той е съвършено изцелен през раните на Исус. Затова, Господи, помазвам неговата майка, татко, да бъде благословена в името на Исус. Боже мой, помазвам и малки. Това, Господи, помазание да дойде в името на Исус. Амин, Боже. Исус е Господ. Исус изцелява тази вечер, братки и сестри. Алелуя, святи Боже, наистина сняме ги шкартуса, татко. Пари милост и туте, дева. Нека топло управе праведата ме прикеде, Боже. Винаги сняме ги шкартуса. Да, Боже мой. И любов чувствина управе. Да дайте му капу до съркава, като мама туде, ето съркава. Да дайте му капу до съркава, като мама туде, ето съркава. Na mangame vapurado života Obiat beživika devlabu naravnika Святи Боже, и те моля, Господи, за нея, да дойде освобождение в нея точно сега, да бъде тя освободена, Боже. Аз знам, че само Ти освобождаваш, татко. Никой друг Боже, освен Тебе, Боже мой. Освободи душа и тяло точно сега. Господи, разрушавай на пътена. Това, което изградил и това, което иска да изгради вътре в нея, точно сега разрушавам. Всяка опора да падне. В името на Исус, нека всяка верига да падне. И знам и вярвам, че Ти освобождаваш точно сега. Работи, Боже, в живота и татко. Освобождавай, татко. Освободи душа и тяло вътре в нея, Боже мой. Славата е на Теб, Исус. Славата е на Тебе, Боже. Славата е на Тебе, татко. Господи, издигам моя брат, Боже мой. Издигам го пред Тебе, Царю мой. И Те моля за него, святи Боже. Винаги и всякога, Господи, да птиш над него, татко. Боже, моля Те, нека това семейство да бъде благословено от Теб, Исус. И нека винаги и всякога Ти да направи чудо и знамение в живота му, Боже. Знам, Боже, че Ти ще зарадваш това семейство, Боже. Защото това семейство е благословено от Теб, Исус Христос, Боже. Затова Те моля за него, Боже. Издигам го като един добър служител пред Тебе, святи Боже. И Те моля, Господи, да отмахнеш, Боже, алкохола, цигарите от него, Боже. И Ти да го направиш ново създание в Теб, Исус Христос, Боже мой. Аз вярвам в Теб и в Твоите чудеса, Боже. Защото Той е този, който, Боже мой, може да спасява. Затова Те моля, Боже, благослови го и го помажи точно сега в името на Исус. Боже, помазвай го, Господи, в името на Отца, Сина и Светия Божи Дух. Боже, благодаря Ти за моята сестричка, Боже. Благодаря Ти наистина, Боже, че Ти направи чудо в живота им. Благодаря Ти за това освобождение, святи Боже. Благодаря Ти за това благословено семейство, святи Боже мой, че тя е освободена в раните на Исус Христос от Назарет. Господи, Боже, момент, свято на Исус,
Христос, това помазание винаги да бъде върху нея. О, Боже, благодаря ти. Благодаря ти, Боже. Алелуя, свято Боже. Господи, ето това семейство, Господи, заставайки пред Тебе, Татко. И те моля, Боже, да направиш добри работници, Господи, Татко моя свят. Милост да показваш към това семейство, Татко. Знам, Боже мой, че Твоята ръка не се е скъсила да благославя човека, Боже. И Твой дух не е затъпял да чуеш молитвите ни, Татко. И нека всяка отправена молитва към Тебе, Боже, да достигне до престола на благодатта Ти, Татко. Знам и вярвам, Боже, че Ти усвояваш, Боже. Ти, Господи, ги освобождаваш. Молим Те, Царю, на силите на славата. Моля Те, нека това помазание винаги да бъде върху него. Точно сега го помазвам на съвършено благословение. В името на Исус Христос. Алелуя. Амин. Когато призовава името на моя Исус, значи чудеса се случва от небето. Ако има някой още да се молиме, нека ви има Свято е, да се срамувате. свято е името на моя Бог, Исус Христос. Нека да призовем Исус. Призоваваме Те, Исус. Води в живота и Царю мой. Kaj si kam milo, kaj teča me. О, Исусе, идвам аз при Тебе. Нека да пеем, нека да хвалим името на Бога, брати и сестри. Защото Господ е тук на това място. И Той работи в живота на моите брати и сестри. С Теб сърцето ми Ти запълваш празнотата ми. О, Исусе, идвам аз при Тебе. Приближи се близо Ти до мен. Празно е бе с Теб сърцето ми. Ти запълваш празнотата ми. Тук от всичко се отричам, Господи. Знаеш колко Те обичам, знаеш Ти. Имам аз награда горе при Отца. Аз ще служа вечно за Христа. Тук от всичко се отричам, Господи. Знаеш колко Те обичам, знаеш Ти. Имам аз награда преди Отца. Аз ще служа вечно за Христа. Татко, знам, Боже, че Ти си на Твое място, Господи мой. За това сериозно Те молиме, Татко. Тази вечер, Боже мой, да благославяш от най-малко до най-големе, Боже. Нека кръвта Ти, Боже, Ти излезеш върху нас земля. Милост, Те си кавеса на недълго. Обичам Те, Боже. Решително, ако Тебе наскърни ме, Не скърби, ние съм дявола. отрова, ме холи, ме хап, бела, помажи, мане. Наш Ти, Исусе, витъра. Наш Ти, Исусе, камера.
Освобождавай сега, точно сега, тато. Разрушавам делата на Сатана точно сега. В името на Исус. Да дойде освобождение в душа. Разрушавам делата на Сатана. Нека точно сега да падне всяка верига, всяко в името на Исус. Винаги всякога Боже да върши чудеса и пламея, тато. Господи, работи в живота и тато мой точно сега. Освободи я, тато. Освобождавай я, Господи. В името на Исус. Да бъде освободена, тато. Господи, нека този нечисто да я напусне. Знам и вярвам, Царю мой, че ти никога не си спрял да направиш чудеса и пламея, тато. Но сега, Господи, тато, издигаме я пред Тебе, святи Боже. И нека винаги всякога, Боже мой, ти да извършиш чудо и знамение в живота си. Нека тази милост, Господи, освободи, Господи, всичко вътре в нея. Освобождавай я, освобождавай точно сега. Името на Исус, да дойде освобождение. Исусе, да дойде освобождение. Робо само, робо ти не канта, сейна, рода гей. Името на Исус, името на Исус, да напусне. Заповядам ти да напускаш точно сега, защото ти нямаш власт над нея. Освободи душа и тяло в нея. Точно сега, Боже мой. Работи. Боже, благодаря ти, тато. Благодаря ти, Исусе. Боже, помазал камера. Исус Христос, Боже. Пари, бей Симон, е наш ти. Хайде да кажем наш ти Исусе! Всички! Наш ти Исусе! Витаро! Наш ти Исусе! Камера! Пари! Бей Сима! Наш ти ден пасасти бе! Но само tu belva! Шайди си ли не сама! Parde sudut, naște fumăgiutul scarica. Cobur, recheritelum, laci pe niera grom. Nu poți tu te avilom, uselini ara goma ca arate ma. Minus că se cabeça pe gine. Aleluia! Vă suite Gospoda. Milos! Te bătut me, desnovina. Akayara deva, pokayara Ikadiri meano Deva tutme desavina Etimivo Isuse Akayara
Те моля, Святи Боже, Исусе, Господи, за Него, нека да дойде съвършено изцеление, Господи, аз вярвам в Твоите велики чудеса и знамения, Татко, защото, Господи, винаги всякога Ти, Боже, не си се престане. Ти винаги, Господи, Татко мой, правиш път там, където няма път за всеки един от нас, Боже. Славата е на Тебе, Боже. Господи, нека Това помазание, Господи, това помазание, Господи, когато Боже, да бъде съвършено и изцелено в името на Исус. В името на Исус, Татко. Знам и вярвам, Татко, че Господи, това помазание, когато си отиде да постави, Боже, затова Ти благодаря, Царю, че Ти съвършено си го изцелил, Татко мой. Затова Ти благодаря още за силите на славата, Боже. Издигаме нашата сестра пред Тебе, Боже. И винаги издявам, Боже, в Твоите велики чудеса, Боже. Тя не е дошла при мене, Татко, но тя е дошла при Теб, Исус Христос, Боже мой. Защото Духът Ти работи, Господи. И нека точно сега да работиш в живота и, Боже мой, освобождава я, Татко, точно сега. И нека, Господи, да зарадва сърцето й, че Аджи вече е изцелен в раните на Исус. Господи, издигам и нейната дъщеря пред Тебе, Святи Боже. Точно сега, Господи, аз моля и прося Твоята милост да дойде върху това семейство, Боже мой. Господи, аз знам, че Ти не си на раздялата, Святи Боже. Затова Те моля, Боже, нека, Господи, както си помазал Арон, Боже, и потече по брадата и одеждите му, така да потече елея Ти върху това семейство. В името на Исус Христос Ти благодаря, Царю мой. Помазал ми я, Боже, с името на Исус. Алелуя. Съжалявам, че го всеки ден да се моля и пребъвам и да пея за името свято. Не съжалявам, че повярвам в Те, Исусе, Исусе, и Ти нямаме. Само Tu, манто избавителя, само Tu. Тежко ли е на душата Ти? Господи, издигаме нашата сестра Лили пред Тебе, Святи Боже. Ето, Господи, тя казва, че има проблем с дебелото черво. Но в името на Исус, в името на Исус, тя да бъде съвършена и изцелена, Святи Боже. Молиме Те, Царю на силите и на славата, Татко, положи промолената Ти десница върху нея точно сега, защото тя ще бъде освободена, благословена и изцелена, Святи Боже. Раните си излекува. Боже, благословено името Ти, Святи Боже. Аз Те моля за нея, Святи Татко, направи чудеса и знамения в живота и, Татко. И нека да дойде съвършено изцеление, Господи, Святи Татко. Аз знам и вярвам, Боже, че тази болест вече е изцъпна в името на Исус. Затова Те моля, Боже, проклиня тази болест вътре в нея и никога да не се връща в нея, Святи Боже. Затова Те моля, Святи Царю, освободи я, Господи, освободи я този Господи. Точно сега да бъде освободена. В раните на Исус да бъде освободена. Господи, разрушавам главата на Сатана. Това, което изгражда и това, което иска да изгради. Точно сега да падне всяка окова на дявола, всяка верига. В мощното име на Отца, Сина и Светия Божи Дух, Татко. Затова ще я помажеме, Боже. Не аз, Господи. Нека Твоята ръка да я помаза точно сега. В името на Отца, Сина и Светия Божи Дух, Татко мой. Амин, Боже мой. Амин. Бог да Те благослови за това. Бог да Те благослови.
Благословено името ти тази вечер, Царю мой, защото Боже мой тази вечер става спасението на това място. Изголие на душата ти, раните си излекувай, греховете изповядай и кръвта му изпи се. Изголие на душата ти, раните си излекувай, греховете изповядай и кръвта му изпи се. Чувствам, Исус, Твоя мир. Чувствам, Исус, Твоя мир. Чувствам, Исус, Твоя мир. Чувствам, Исус, Твоя мир. Исус, Твоя мир. Чувствам, Исус, Твоя мир. Чувствам, Исус, Твоя мир. Чувствам, Исус вътре. Бъдете благословени тази вечер. Може ли да отдаваме славата на Господа? Не на нас, брати и сестри, но за този, който е над нас. Той е Всемогъщия. Той е царят на царете и Господ на господарите. Той е Алфа и Омега. Той е началото и края. Той е първият и последния. Затова ние ще даваме хвала само за Него. А се не? Изключително